Добър ден, уважаеми гости, дами и господа. Днеска ще ви покажа моя профил и този канал е един наш общ с моя най-добър приятел, който е пил ар Виктор Х. Днеска ще покажем моя лог. Да започнем от начало. Имаме Батман, Харли Куин, Солид Снейк и там каквито се сестят. Имам Марвел скиновете от този сезон и тъй там други скинове, които не са толкова интересни. Така ранички също имам доста. Ейки, фотоко, кирките. Имам FNCS кирката. Туя. Много лепа кирка. Имам разни петърчета и така. Дарабара. И тук аура, огънче, тук. По-интересно, няма нищо, имам гриди и така. Това беше за сега.